Уважаеми зрители, сънищата, които виждаме, понякога са извор на добра вест, понякога обаче са предупреждения за лоша случка. Когато видим хубав сън, трябва да го разкажеме, но не на всеки, а на близките ни. Когато видим лош и неприятен сън, не трябва да го разказваме на никого, а трябва да дадем садака. Защото малкото садака може да стане причина за предпазване от голямо нещастие. Ето тази случка е един пример за това. Да изгледаме заедно. Заповядай, добре дошъл, приятелю. Едно кило от телешка кайма. Добре. Снощи видях много лош сън. Какво? Хайрлиеде? Казва, че лошите сънища са с добро. Какво видя? Убих със сатъра един клиент. Какво? Все още ме е страх, като помисля и се разтреперам. Тогава не мисли за това. Но постоянно е тази гледка, как убивам човека. Аллах да не го дава на никой. Дори сънът е много страшен. Познат човек ли беше? Не, изобщо не го познавам. Колко е часа? Наближава 9. Аз съм гладен, приготви ми нещо. Но вкъщи нямаме нищо, освен маслини. Не ми отговаряй, бе, не ми отговаряй. Отивай и намери нещо, аз съм гладен, ти казвам. Откъде намеря, Билял? Днес не съм на работа, а с нощи парите, които изкарах, ти ги изразходва за вино. Къде е останалото вино? Къде е? Ти го изпи всичкото. Толкова вино изпива ли си? Ти го изсипа, нали? Изсипа го. Татко, надей, моля те. Ти се махай, не ми се бъркай. Отивай да ми вземеш вино. Добре, ще взема, но ти седни. Как ще взема, като не дават вече на вересия? Не ме интересува, трябва да намерите. Добре, татко, ще намерим от друг магазин. Отивайте където искате, но ми намерете вино. Хайде, отивайте. А, и кайма ми вземете, искам кефтета. Бързо, хайде. Кайма ли? Да, кайма. Какво ме гледате още? Хайде. Хайде, ако се върнете без месо, ще ви убие двете.
Искате ли нещо друго? Не, това е. Аллах да ви дава берекет и на вас. Всичко хубаво, лек ден. Какво ще прави, майко? Не знам де ще. Аз нямам други пари, освен 3 милиона. Ако се върнем без месо, ще ни убие. Аллах да ми вземе душата да се успокоя. Не говори така. Какво ще правя аз без тебе, майко? Какво да правя, бъдеще, толкова години и вече нямам сили повече. Аз имам 2 милиона. С 3 милиона да вземем месо, а за двата най-евтиното вино. Ще ни дадат ли за 3 милиона, кайма, дъще? Какво да правим? Ще се опитаме да вземем. Майко, ето касапин, нека да влезем. Заповядайте, добре дошли. Добър ден. Приятна работа, братко. Ние, какво да кажем? Ние имаме много малко пари. Добре, разбрах. Ето, вземете. Не, вие не ни разбрахте правилно. Ние не сме простеци. Ние не търсим пари. Ние имаме само 3 милиона и питаме дали може да вземем кайма за тези пари. Но непременно трябва да я вземеме. Извинете, съжалявам. Освен тези 3 милиона, нямате ли други пари? За 3 милиона... Добре, извинявайте, притеснихме ви. Добре, добре. Е, сега ще я приготвя. Седнете. Заповядайте. Но това... Не, не, ние не можем да я приемем. Вземи, когато имате пари, ще ми дадете. А ако не ми върнете, няма проблеми. Халал да ви. Благодари ви. Много ви благодарим. Аллах да е доволен от тебе, братко. Аллах да ти дава каквото искаш. Какво да каже повече? Аллах да даде на Халил Ибрахим берекет. Когато съберем парите, ще ви платим. Амин. Тази дуа е достатъчна за мен. Хич не се притеснявайте. Вижте, не ви питах, но за какво е тази кайма? Някой болен или бременна? Добре, добре. Все едно не съм ви питал. Всичко хубаво. С твоите пари да вземеме малко по-евтино вино, а останалите да ги използваме за хляб. Добре, дъще. Значи има още такива добри хора. Аллах да пази този човек от всяка вид беля. Амин. Нека, когато съберем пари, да му ги върнем. Разбира се. Салам алейкум, шерафетин. О, алейкум салам, ходжа. Заповядайте. Имам малко работа по пазара и дойдох да пинем по един чай. Няма само ти да идваш в джамията. Нека и аз веднъж да дойда. Много добре сте направили. Веднага ще поръчам чай. Махмуд, два чая. Как сте, ходжа? Благодаря на Аллах, Шерафетин. А ти? Аллах да е доволен, ходжа. Като ви видях, станах още по-добре. Къде закъсняхте? Щях да умра от глад. Ето, веднага ще приготвя. Вземи дъщи. Взехте ли вино? Дай да видя това. Какво е това? Кайма? Колко килограма е това? Нали нямахте пари, а? От мене пари ли крит? Билял не дей. Ние не платихме. Касапина каза, после ще платим. Как така? Защо? Какво сте направили вие, а? Какво му дадахте? Нищо не сме дали. Остави ме. Не ви ли за пари? Не. Кога ще платите, а? Какво дадахте в замяна на това, а? Някаква оговорка ли си направихте? Айде, казвай. Той каза, после ще му платим. Как така по-късно, а? Какво направихте вие?
Значи, кой е този? Кажете ми, моля те, на чершията, този касапин. Така ли? Сега ще го видя аз него. Билял, моля те, заради Аллах, не отивай, Билял. Не трябваше да взема каймата, майко. Кой знае какво ще направи сега на този човек? Хич не се сети за това дъще. Снощи видях такъв лош сън, че като си спомня за него целият треперил страх. Хайрлиеде, какъв беше този сън? Убих със сатъра един от клиентите ми. А познат човек ли беше? Не, ходжа, изобщо не го познавах. Тази кайма, защо си е дал без пари, а? Каква кайма? Как каква кайма? Преди малко на една жена и едно момиче си дал тази кайма. Откъде познаваш ти моята жена и дъщеря ми? Не ги познавам никъде, братко. Дойдоха и искаха за 3 милиона кайма. Аз видях, че имат нужда и го дадах за селаб. Казах, ако може да ми я платят, да платят. Ако не, селаб да е. Какво има в това? Я виж ти, за селаб, така ли? Толкова кайма си похарчил. Мен не можеш да излъжиш. Аз знам, че твоето намерение е друго, а? Опитваш се нещо. И не ми прави такива номера на мен. Вземи си каймата. И повече не се доближавай на 50 метра от жена ми и дъщеря ми. Какво има Шерафетин? Какво казва този човек? Ходжа, това е човека, който видях в сена. Той ли е? Да, ходжа. Като го видях, замръзнах. Преди малко дойдоха едни бедни жена и дъщеря. Поискаха кайма за 3 милиона и аз им дадах тази кайма. Това са били жена му и дъщеря му. Ти не ги ли познаваш? Не, ходжа. Откъде да ги познавам? О, велики Аллах! Братко, какво има, Билял? Братко, имам молба към теб. Кажи. Братко, спешно ми трябват малко пари. Ако ми дадеш 20, до вечера обещавам, ще ти натоваря един камион с тухли. Ти не можеш да стоиш на краката, бе. Как ще натовариш такъв голям камион? Братко, моля те, спешно е. Много е важно. Хайде, дай ми 20 бройки. Ще ти ги върна до вечера, обещавам. Аз не трябваше да ти давам, но... Ето, вземи. Изчезвай сега. Благодаря, братко. До вечера ще дойда. Ти приготви камиона, обещавам ти. Добре, добре. Вие какво ще кажете за тази работа, ходжа? Човека, който с нощи видях в сена, днеска ми се изпрече на път. Благата от Аллах са толкова широки и обширни, че виж, понякога ние трябва да излечеме от сънищата поуката. Не трябва да постъпваме спрямо сънищата като цяло, но понякога може да излечем полза от тях. Почакай малко да видим сега. Аллах е този, който накара този човек да дойде тук и да го видиш в съня. Добре, че бяхте тук, ходже. Ако не бяхте, щях да го убия точно както в съня. Така ме нервира този човек. Сакън. Аллах е този, който дава гнева на хората, но също така им дава и начин да се контролират. Във всеки гняв има някакъв изпит. Прав сте, ходже. Е, ако ми разрешиш, аз трябва да тръгвам. Колко хубаво беше, че дойдохте, ходжа. Постойте още малко. Аллах не обича хората да се задържат много така.
Сега ми дай каймата. Каква кайма, братко? Дадох я на други клиенти. Е, стига толкова. Тогава ще ми приготвиш нова. Хайде. Ето, вземи парите. Хайде, какво чакаш? Защо постъпваш така, братко, на този свят? Така ли трябва да се обиждат хората? Ти си гледай твоята работа, старче, и не ми се въркай. Добре, братко, ти знаеш. Аз след малко ще дойда, Шерафетин. Ти побързай за тази работа. Добре, Ходжа, ще ви чакам. Айде, не ми се моткай. Ако беше красива жена и дъщеря, и веднага щеше да приготвиш. Братко, беля ли си ти? Ама прекаляваш вече. Реших да направя едно добро. Хиж да не го бях направил. Беля съм. И какво от това? Какво ще направиш? Хайде, побързай малко. И не забравяй какво ти казах, Касабин. Повече с тия номера не трябва да излизаш пред дъщеря ми и жена ми. Разбрали? О, Аллах, благодаря ти. За малко щях да направя белят. Какво направих аз, бе? От такъв нечестен човек взех кайма. Я, виж ти. Отказах се. От такива врагове като теб не взимам нищо. Дай си ми парите. О, Аллах, пази ме от този човек. Не говори много, върни ми парите. Виж какво, ти прекаляваш. Премина всички граници. Нито сме врагове, нито сме никакви. Та много ясно. Ако е жена ми, веднага ще дадеш. Малко ще й намигнеш, ще й направиш някакъв жест и после, айде. Стига вече. Стига заради жена ти и дъщеря ти. Не ги забърквай. Ти си истинския ми враг. Аллах да ме пази от теб. Няма нужда да ми ги говориш такива неща, а си ми дай парите. Айде, айде. Саламу алейкум. Алейкум салям. Какво означава това? При полицията ли беше? Какво общо има тук полицията? Няма нищо общо с полицията, братко. Успокой се. Няма да се успокоя. Какъв съм аз? Убиец ли съм? Не стига, че ми правят такива номера сега и полицията. Добре, братко, добре. Успокой се. Преди малко взе кайма, после се отказа. Сега си иска парите. Ето, вземи си парите. Внимавай как говориш пред полицията. Трябва да имаш уважение. Братко, не прекалявай. Вземи си парите. Всичко приключи. Аз не съм направил никаква вина. Вие какво търсите тук? Вие на всеки сигнал, ако се отзовавате, това ли е ви работата, а? Виж какво, вземи парите и изчезвай от тук. Не прекалявай. Това не са моите пари, това са чужди пари. О, Аллах, дай ми търпение. Братко, парата си е пара. Какво има в тези пари? Всички са турски пари. Аз не мога да взема тези пари. Да си ми върне моите. А вие се махайте от тук. Айде, махайте се. Един момент. Може и за момент. Сега да видим какъв е проблема. Той не е нито в парите, нито в месото.
В тази работа има една голяма мъдрост. Този човек е дошъл тук. Добре, каква е работата? Успокой се. Сега ще се опитам да обясня. Ела тук, Шерафетин. А вие ще бъдете свидетели. Сега постави ръката върху главата на този човек. Какво бе? Как така ще ми поставаш ръката? Разреши му, приятелю. Аз съм имамин. Разреши му. Моля те. Успокой се. Виж какво, братко. Ти с какво намерение дойде до тази врата? Трябва да се опитаме да си обясним. Ето, виждаш какво се случи сега. Какво има в това? Кажи. Ето какво има. Значи, твоето лекарство е в ръцете на този човек. Отвори душата си и му разреши да постави ръката. Какво да правя сега? Значи, Аллах ви е събрал тук с определена цел. Той ще се моли на Аллах за теб, а ти ще искаш доброто от Аллах. Но аз съм пил алкохол. Това е минало. Сега обещай, че няма да пиеш повече. А мога ли? Разбира се. Виж, Шерафетин се моли за тебе на Аллах. Хайде, обещай пред Аллах, че няма да пиеш. Обещавам, о Аллах. Аллах да е доволен от тебе. Боже, аз не казвай нищо повече. Свидетелствам, че няма друг Бог, освен Аллах, и свидетелствам, че Мухаммед е негов пратеник. Братко, Боже, какво стана? Нищо, успокойте се. Умряла. Умрял ли е? Да, умрял. Точно така, умря. Умря ли? Ходжа, какво направихме ние? Полицаите са свидетели. Ние нищо не направихме. Но на всички нас Аллах ни дари едно добро. Но как така? Първо Аллах те дари с този сън, в който те предупреди. После какво? После аз дойдох тук, пак Аллах го утреди това. Ето и полицаите дойдоха. Така, лошото, което трябваше да случи, не се случи. Разбирам, Ходжа. Останалото е ясно. Сърцата са в ръцете на Аллах, когато реши той ги спира. Благодаря много на Аллах. От едно зло той ме опази. Първо каймата, после парите, накрая спора. От всичко това Аллах ни дари с добро. Уважаеми зрители, колко хубаво са казали хората, който тръгва ядосан, се връща загубил. Да, този, който владее гнева си и запазва самообладание, винаги печели. Ето защо, дори тогава, когато ни принуждават да се ядосаме, ядът не може да ни помогне с нищо.